Да, моля? Криминална полиция, главен инспектор Колев. Какво? Направили сме блокада пред блока ви. Това са много опасни хора, госпожо. Събирате всички пари в къщата. Хвърляйте парите, ще ги изпрудим, госпожо. Хвърляйте и залягайте, може да стане престрелка. Ало? Дойдох за парите. Какви пари? И той ми каза да хвърля парите през прозореца. Звънят на произволни номера, докато не попаднат на потенциалната жертва. Никой не е защитен, повярвайте ми. Какво станало? С колко време разполагам? Колко? До 2 дена приключва всичко. Парите ми трябват сега. Цял живот съм живяла според правилата. И какъв е смисъл? Ало? Имаме свидетел. Ако беше жив, това никога нямаше да се случи.